DVN. Телевизия за мен. Партия РЗС стана първата подала документи за участие в предстоящите избори в Русенската районна комисия. Около 10 часа сутринта документите бяха депозирани от водача на листата Пламен Цветков и юристът Анастас Георгиев. Те бяха прегледани от ръководителката на РИК Наталия Кръстева, която зае тази длъжност от вчера, и още трима членове на комисията. В крайна сметка се оказа, че проблем с документите няма и те бяха приети. От районната избирателна комисия уточниха, че очакват партиите, които ще участват със свои листи в Русе на предстоящите избори на 12 май, да подават документи до 6 април включително. Видеоновините в Русе Нюз. Благодарение на DVN. Телевизия за мен.